Франция взе историческото решение да признае суверенитета на Мароко над Западна Сахара. Инфлацията в еврозоната се ускорила повече от очакваното. Световните акции поскъпнаха. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги подробностите. Франция призна суверенитета на Мароко над размирния африкански регион Западна Сахара. Решението е историческо, тъй като така бившата колониална владетелка на Мароко скъсва с дългогодишния си неутралитет по въпроса. Световните агенции отбелязват, че този ход на Париж ще доведе до сериозно изостряне на напрежението с друга бивша френска колония Алжир, основният поддръжник на движението за независимост на Западна Сахара и родина на огромна диаспора, живееща на територията на Франция. Париж подкрепи плана на Мароко за предоставяне на право на самоуправление на Западна Сахара, но под марокански суверенитет. С това на практика призна териториалните претенции на Рабат към региона. Така Франция стана поредната от растящ списък държави, признаващи властта на Мароко над Западна Сахара. Решението бе оповестено вчера от канцеларията на президента Емануел Макрон, който изпрати официално писмо до мароканския монарх Мохамед VI. Документът се посочва, че според Париж вариантът с даването на автономия на Западна Сахара, но под суверенитета на Рабат е единственият начин дългогодишният конфликт в този регион да бъде решен. Инфлацията в еврозоната неочаквано се ускорила до 2,6% на годишна база през юли, предаде CNBC. През юни тя беше достигнала до 2,5%, леко забавяне спрямо отчетените 2,6% през май. Икономистите очакваха основният показател за този месец да остане непроменен. По данни на Европейската статистическа служба, основната инфлация, която изключва волатилните цени на храните, енергоносителите, алкохола и тютюневите изделия, е достигнала до 2,9% през юли при оценка за 2,8%. Така, темпът на основната инфлация във валутния съюз остава без промяна спрямо предходния месец. Данните за инфлацията бяха публикувани само ден, след като бе оповестен размерът на брутния вътрешен продукт на еврозоната за периода от април до юни, който според Евростат е нараснал с 0,3% на 3-месечна основа. Ръстът се оказа над очакванията на икономистите от 0,2%. Сега инвеститорите ще преценят как новите данни ще се отразят на становището на Европейската централна банка за евентуално бъдещо намаляване на лихвените проценти. Ноел Куин завърши последното си тримесечие като шеф на HSBC Holdings, като обяви, че банката ще върне 3 милиарда долара на акционерите, след като кредиторът отчете печалби, които надминаха очакванията. Според изявлението, печалбата преди данъци на HSBC за трите месеца до юни е нараснала до 8,9 милиарда долара, надхвърляйки средната оценка на анализаторите, събрана от Bloomberg, от 7,74 милиарда долара. Акциите на HSBC поскъпнаха с 3,1% в Лондон, което ги направи вторите най-добре представили се в индекса FTSE 100 днес. Сега HSBC очаква нетни приходи от лихви от банкови услуги в размер на около 43 милиарда долара за 2024 година в сравнение с по-раната прогноза за поне 41 милиарда долара. Новата прогноза идва, тъй като през последните месеци Английската централна банка се въздържа от намаляване на лихвените проценти, което благоприятства резултатите на HSBC. Обратното изкупуване е функция на увереността на HSBC в бъдещето, заяви Куин в интервю за телевизия Bloomberg. Той ще предаде ръководството на сегашния главен финансов директор Жорж Елхедери на 2 септември. Базираният в Лондон кредитен гигант се подготвя за смяната на ръководството в критичен момент. Куин го определи като инфлексна точка, тъй като засилва азиатските си корени в рамките на стратегически завой, който се задълбочи през последните няколко години. Компанията се освободи от големи бизнеси на Запад и пренасочи капитала си по-специално към Югоизточна Азия и Китай.
Световните акции поскъпнаха, като фючерсите на индекса NASDAQ 100 скочиха с над 1%, тъй като множество оптимистични новини доведоха до възстановяване на технологичните акции. Йената укрепна, след като Япония повиши лихвените проценти. Стойността на ASM Holding се повиши с 11%, след като стана ясно, че САЩ ще изключат някои страни от ограниченията за износ. Advanced Micro Devices поскъпна в предборсовата търговия благодарение на оптимистичната прогноза за приходите. Nvidia добави 5,7%, тъй като Morgan Stanley заяви, че разпродажбите са открили добра входна точка. През последните дни акциите на технологичните компании бяха подложени на натиск, тъй като приходите не успяха да оправдаят високите очаквания, а инвеститорите спекулираха, че манията по изкуствения интелект е станала прекомерна. S&P 500 трябваше да отвори с 1% по-високо, което щеше да заличи спада от вчера, предизвикан от по-бавния растеж на облачните услуги на Microsoft. Централната банка на Япония повиши основния си лихвен процент и разкри плановете си да намали наполовина покупките на облигации, подчертавайки решимостта да нормализира паричната политика. Йената поскъпна с повече от 1,5% спрямо долара, а цената на акциите се повиши след решението, водени от скок с почти 5% на банковите акции. Цената на петрола скочи, разширявайки предишната печалба, след като Хамас съобщи, че Израел е убил нейния политически лидер, подклаждайки напрежението в регион, който произвежда около 1/3 от световния суров петрол. Глобалният бенчмарк Брент се повиши близо до 80 долара за барел след спад от 4,5% през предходните три сесии, като West Texas Intermediate беше около 76 долара. Търговците на петрол оценяват риска от ескалация на конфликта и дали това може да доведе до повече атаки срещу кораби, пътуващи през Червено море, или да засегне производството и износа, особено от Иран. Цените на суровия петрол са склонни да не реагират особено рязко на новите развития във войната. Това се случва от началото на октомври 2023 година. Далеч от Близкия изток, картината на глобалното търсене остава приглушена, тъй като продължителното икономическо забавяне на Китай продължава да тежи върху настроенията. Очаква се месечен спад от около 8%, най-големият тази година, въпреки че цените са подкрепени от ограниченията на предлагането от ОПЕК плюс и очакванията, че Федералният резерв скоро ще започне да намалява лихвените проценти. В САЩ индустриална група съобщи, че запасите от суров петрол са намалели с 4,5 милиона барела миналата седмица. Има риск парите по плана за възстановяване да бъдат намалени заради неизвършени реформи. На 7 октомври миналата година България изпратила искане за второто плащане по Националния план за възстановяване и устойчивост в размер на 653 милиона евро. Възможно е обаче средствата да бъдат намалени. Това стана ясно от изказване на вице-премиера и служебен финансов министър Людмила Петкова пред депутатите в пленарна зала. За да бъде получено плащането, трябва да бъдат направени всички предвидени реформи и инвестиции, а ако не бъдат направени, е възможно да има финансова корекция, каза Петкова. Има още реформи, които не са изпълнени и са свързани с промени в законодателството и е възможно да има финансова корекция от страна на Европейската комисия, но не мога да кажа в какъв размер ще бъде, коментира още тя. Габриела Стоева и Стефани Стоева ще срещнат водачките световната ранглиста и настоящи световни шампионки Цин Чан Чан и Фан Зя на четвъртфиналите на Олимпийския турнир по бадминтон в Париж. Това определи тегленият жребий. Сестри Стоеви, които са трикратни европейски шампионки, завършиха на второ място в група Б с две победи и загуба, докато олимпийските вице-шампионки от Токио 2020 Чан и Зя спечелиха група А след три успеха. Китайките са четирикратни световни шампионки през 2017, 2021, 2022 и 2023 година. Четвъртфиналите на Олимпийската надпревара по бадминтон в Париж ще се играят утре. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.